Здравейте от платформата Repair Service BG. За да започнем работа с платформата, едно от необходимите неща, които да направим е да заприходим служители. За целта цъкаме върху таб служители. Избираме добави служител. Ако вие сте единственият служител в платформата и ще използвате само за вас, тук добавяте вашето име, длъжност, вид заплащане, процент и слагате 100% от работата. Активен, състояние активен и неактивен. Състояние активен ще му бъде позволен да бъде използван в ремонти и неактивен няма да позволи да бъде използван в ремонти. Ако имате по един или повече служителя, които работят на по-малък процент дял от самата работа, слагате по-малък процент. За целта ние ще създадем два служителя с 50%. Двамата служители са ни вече създадени, Николай и Иван, като ако искаме да променим техните проценти в всеки един даден момент, може да влезем в таб служители, да цъкнем промени и да променим процента. Също така може да променим вида заплащането, месечна твърда ставка или процента от тази работа. Като 50% ще бъдат отделени в този случай от цялата стойност на работата, която е по ремонт.